започна с това, че докато бях бременна с втората ми дъщеря, разбрах, че съпруга ми е започнал паралелна връзка с много по-млада жена. И всъщност в този период осъзнах, че аз от може би една година вече живея в една ситуация, в която съм подложена на психически атаки, на неуважително поведение от страна на съпруга ми, които в един момент прераснаха и в физическо насилие върху мен. Оказа се, че съм живяла в някакъв мой розов балон, като всички около мен знаели какво се случва в живота ни. И аз отдадена на домакинство, на отглеждане на малки дечица, бременене. В един момент живота ми се срина. Този розов балон се спука и си говорих на много въпроси, които в този момент не бяха ясни за мен, като например защо може ми изведнъж се промени, защо спря да се интересува от дома, от детето, първородното ни, от мен, защо стана груб, агресивен, защо постоянно беше недоволен, упрекваше за различни неща. Всъщност в един много тежък период, в края на бременността си, грижейки се за по-малко от 2 години и половина беше първата дъщеря. В един момент, в който аз имах нужда от крепко от семейството си, всъщност аз останах сама, защото той просто избяга от отговорността, която имаше към семейството. В този период се появи втората дъщеря и семейството започна леко по леко да се разпада.